А вие знаехте ли, че клоунът Пенилайз от филма То далече не е клоун? А знаете ли на колко е години? Дали е мъж или жена? Защо е на нашата планета Земя? Какво прави тук? Кой го е създал? И защо причинява всичко това на хората? И защо е причинил всичко това на хората? Дори децата от детските градини знаят кой го е създал. Стивън Кинг. Кралят на ужасите. Тази история ще се помни още много дълги години. И още много дълги години хората ще я четат, ще я гледат и ще я слушат. Тази история е много интересна, но е за хора с силни сърца и с здрави нерви. Така че те моля, ако имаш слаби нерви или слабо сърце, то тогава този видеоклип го спри тук. А ако мислиш, че ще издържиш, то тогава постави един палец нагоре и камбанката, която дрънка. И ти желая приятно гледане. Hello, Vicky. Кой е въобще този човек зад мен? Някой от вас знае ли го? Ако сте гледали филма То, долу в коментарите може да напишете вашето мнение. Клоунът Пенилайз завзема сънищата ни след появата си на първата снимка от хорър лентата It. То. Коулрофобия. Не е нужно да проверявате термина в Google, защото в този момент се чувствате по този начин. Изпитвате безпричинен страх от клоуни. Всъщност, може би, за това си има и причина. Който не се страхува от клоуни, значи има някакъв проблем или никога не се е сблъсквал с творчеството на Кинг. Символът на веселието, забавата, смешките, безгрижието и безсмъртието, което детството носи само по себе си, биват облечени в клоунски дрехи и обезчестени с замаха на мачете. Пенилайз е зъл, страшен, гнусен и перверзен. Той е извратено създание на най-големите ви страхове. Той е най-големият ви кошмар. Той е клоунът, който не искате да срещате никога. Той обаче не би имал проблеми да си поиграе с вас. Много зрители и критици са се опитвали да разгадаят образа на Пенилайз през годините, какво символизира и какво значи за своя автор. Но както пише самият Кинг, аз пиша за нещата, които са основи. Те са част от мен. Всеки нека го разбере, както иска. А знаете ли, че преди години в Америка е имало серия на убийц на име Джон Уейн Гейси, който е преследвал тинейджъри и е бил с костюм на клоун. Подмамвал ги е с пари и с доброто си име в обществото, след което ги е подлагал на нечовешки мъчения, а накрая ги убивал. Станал е известен като клоуна убиец, защото се е появявал с костюм на клоун по различни благоприятни партита. Никой не е предполагал колко жесток човек се крие зад човека, който забавлява малките деца. Той отвличал жертвите си, изнасилвал ги е, подлагал ги е на жестоки мъчения, а накрая ги удушавал и изхвърлял в близката река. За точният брой убити деца можем само да гадаем. Сред познатите си обаче е бил известен като клоуна Пого, инициирал различни благоприятни акции в помощ на деца в неравностойно положение и така успял да прикрие чудовището, което е. Използвайки доброто си име, той е подмамвал малките деца, които са на 15 години, да му помогнат срещу заплащане от $50 на ден. След като успел да ги примами, той ги подлагал на мъченията, които преживял като дете. То идва в град Дери на всеки 27 години, за да се засити с страха на хората. Неговата поява е толкова странно и мистериозно нещо, колкото и появата на нашата планета Земя. Заедно с падащ метеорит на Земята е дошло създание, което по някакъв начин се оказва на територията на град Дери. Тогава този град все още не съществувал, но чудовището вече е обитавало тези земи и появата на чудовището е документирано едва през 1715 година. Милиони години той е живял под повърхността на Земята в очакване на появата на човечеството. В крайна сметка животът започва и той се появява. Град Дери е построен над неговата резиденция. На всеки 27 години се появява той и убива и масово се храни с човешка плът, след което отново заспива. Най-често той създава страшни болки на хората и се появява именно от жестоките убийства на хората.
Съществото е превърнало града в истински ад и всъщност поведението му не е толкова лесно за разгадаване. Той се храни от негативизма и точно за това той се храни със страха на хората. По теория него го събуждат жестоки събития, след което намира целта и се храни с тази негативна енергия. Този ужас се повтаря на всеки 27 години и винаги е завършвал с много жертви, след което клонът отново е заспивал. Най-вероятно това е клон, но е известно, че названието клонът Пеннywise го е придобил с течение на времето, вероятно избирайки за себе си най-гъвкавият образ, който може да се използва за сплашване на хората. Съгласете се, страшните клоуни могат да изплашат както малки деца, така и възрастни хора. Но всъщност това е и основната цел на Pennywise, защото клоуна се храни основно с страха на хората и на всички живи същества. Но основно предпочита малки деца, защото тях може по-лесно да ги изплаши и да им внуши всичко, каквото си поиска. Между 1715 и 1716 година е първият път, когато се е събудил. Между 1740 и 1743 година се е пробудил за втори път и се е потопил в града, и в продължение на 3 години 300 души от града Дери са изчезнали. Между 1769 и 1770 година му е третото пробуждане. 1851 година четвъртото пробуждане. Човек на име Джон Марксън е отровил семейството си и след това се е самоубил. 1876-1879 пето пробуждане. Убива група дървосекачи. 1904 година шестото пробуждане. Дървосекач на име Клод Геро убива дозина мъже в бар с една брадва. Героят е бил бързо преследван от тълпа жители на града и обесен. През 1985 година, когато Майк пита свидетел дали е видял някого, когото не е познала в вечерта на убийството, той си е спомнил, че е видял някакъв забавен тип. 1906 година връща се към хибернация. В град Дери избухва железарницата. Умират 108 души, като 88 от които са деца. Като ние с вас знаем, че той харесва повече деца. 1929 година отново се пробужда, когато група граждани на Дери правят засада и убиват бандата на Брадли. Това са група разбойници и убийци. Градът, включително и шефът на полицията, не са обърнали кой знае какво внимание на това. Сякаш това никога не се е случило. По-късно обаче свидетел разказва историята и споделя, че е видял клоун, облечен като фермер, участвал в убийството. 1957 година отново се пробужда, когато Дорси Коркоран е бит до смърт от своя втори баща Ричард Маклин. През октомври Джорджи Денбро умира от загуба на кръв, когато ръката му е откъсната от Пеннywise. Това потиква Бил Денбро, по-големият брат на Джорджи, да разследва, което довежда до откриването на то. Той, заедно с няколко други свои приятели, които са били потърпевши през годините от клоуна, които го раняват, и то се принуждава да се върне ранен в хибернация. 1984 година отново се пробужда, когато трима побойници нападат Адриан Мелън и Дон Хагарти, хомосексуална двойка. Хулиганите изхвърлят Мелън от моста и то под формата на Пеннywise ги убива. 1985 година накрая е победен, физически убит от възрастните Бил, Ричи, Бевърли, Еди и Бен. И както виждате, на всяко пробуждане той е предвещавал някакво ужасно събитие. Това го събужда, това го мотивира. Той може спокойно да чете най-съкровените страхове на хората и да се възползва от това. Той може да се превръща в всякаква форма. Той може да стане паяк, може да се превърне в човек, познат или ваш близък. Лицето му, челюстта и други части на тялото му свободно се разтягат от всякакви ъгли. Това е древно зло, което е способно даже да влияе на времето в града. Помните ли дъждовното време от филма и това приветливо лице? Главната цел на Pennywise е да ти внуши страх. А как и по какъв начин не е важно. Страхът го прави по-силен, а победата над него е възможно само в този случай, ако не се страхувате от него. А възможно ли е въобще да не се страхувате от това лице? Никой не е виждал истинското лице на Pennywise, а тези, които са го виждали, отдавна вече не са сред живите. Оцеляла е само една жена, а всички други са плодели и са изпаднали в безумие. Истинският му външен вид е извън нашето измерение. На повърхността ние виждаме само един странен клон, а в реалност това е цяла митология от неясни за нас измерения, където има още много такива същества. И с това се обясняват способностите на Pennywise. Те са многостранни и това затруднява победата над него и разбирането за това какво е въобще това същество. Например, регенерация. Тя позволява на клона да поема всякакви възможни щети. Да, вие можете да го раните,
но всички негови рани зарастват. И ако ви е страх от Pennywise, процесът на регенерация се ускорява в 2 пъти. Тоест, ако ви е страх от Pennywise, неговите рани зарастват в 2 пъти по-бързо. Невидимостта е способност, която използва клона, за да плаши своите жертви, които поне малко вярват в неговото съществуване, а тези, които не вярват, просто не го виждат. Също така клона може да влияе на външния свят. Например, той може да направи цялата стая да е залита в кръв и за всички, освен за жертвата, тази стая ще продължава да изглежда нормална, както преди, т.е. чиста подредена стая. А жертвата ще вижда лют кошмар. Тоест, Pennywise частично обича да използва халюцинации и илюзии, които виждат само неговите жертви. Така е изглеждал Pennywise преди години при първото заснемане на филма. Благодаря ви за отделеното време, приятели. Аз съм Айхан Инфая и имам един малък подарък за всички, които успяха да изгледат този видеоклип до тук. Пращам безплатно, напълно безплатно, моята първа електронна книга "Как да станете популярни във Facebook" чрез имейл. За да я получите, трябва да лайкнете този видеоклип, да го коментирате с "Аз искам тази книга" и вашият имейл, също така да се абонирате за моят канал с камбанка. И съвсем скоро очаквайте много нови супер интересни видеоклипове. Аз съм Айхан Инфая. Чао и до скоро!